Иззева къде ни вляза още! Сокерца, какво става тук? Здравейте, аз съм Зоро Магнатов от извънреден спор. Хасанчо, не те ли изсрамаме, Валц? Да викаш тук телевизията да се излагаме при цялата махла. Той твърди, че сте му присвоили къщата. Ние, батя, няма такова си нещо. Хасанчо, нали се подписахме, Валц? Нали ти дадах пари? Хасане, това вярно ли е? Не лъжи, бе! Аз се подписах, ала не се подписах. Само устно го изговорихме. Искам си къщата обратно, разбрали ма? Така, сега не мога да разбера кой е прав. Как слъж, чакай, Базор, да оставя кучето, чай. Хасанчо, нали са подписа на документа? Горе нотариуса, бе, баче. На нотариуса се подписахме, 5000 лева му дадах. Що лъжиш, Хасанчо? А вие подписали ли сте се някъде? Базоро, сега се замисля, разписах едни документи, бе. Ще може да си върна къщата. Не, всъщност не може. Няма да му. И пари си. Какво става? Пари си на машинките ги дадах всички. Ама, какво чакате? Извикате линейка! Базоро, стей тук, браче, да ще се опре. Дай се снимам и за Фейсбука. Това беше нещо издание от извънреден спор. Аз бях Зоро Магнатов, благодаря, че гледахте. Чуе, Базоро, върнете черпа едно кафе да се снимаме на лайв да се поснимали.